Добро утро, мача за Арсенал е до вечера. Много хора казват първи истински тест за Мури, ми не е първи тест, защото човек е в нов отбор, нов състав, нова държава, тъй че до сега всеки мач е бил тест. Вярно е, че ще е най-силният тест, защото все пак е Арсенал. Мисля, че отзаеш се заложи на шоу вместо на Магуайер, защото нали, все пак Мартинес е наказан. Магуайер е силен, но не е чак толкова техничен, може би това ще се търси в тая система. Напред Бруно Фернандес и Угате, според мен ще започнат. Отстрани за много силен дали Маунт или Антони, но мисля, че все пак Маунт, защото е като цяло по-комплексният играч. Ако е във форма и ако всичко му се получава, Хойлунд трябва да се е починал напред, предния матч нали не игра, така че ще му помагат и Рашфорд и Гарначо, мисля. Матчът наистина е троен, не знам как ще свърши, Арсенал имат много силен състав, но пък идва и другото, когато си вкарал 5 гола в предния матч, по-трудно вкарваш в следващия, тъй че матча наистина е троен, може да набият